Ево как го изкарай. Жълтото пико, батко, гледаш ли? Сега ще гръмна колбата да видите. Майко, жълтото батенце. Жълтаци и хероинови маняци. Кучето е такъв цвят. Нещо не са объркали сте са, май. Той жълтото е хероин. Хероин е жълто. Жълтаци, във Варна, нали така викате? Защото ние в Бургас им викаме кафеви. Кафеви? Да. Бозави. Бозави е като Стоян Колев Бозави. Гледай всякаква реакция. Виж аз къв готвач на пико съм.